Благодаря на всички. Причината за тези брифинг е обстоятелството, че миналата година в медиите излезе един аудиозапис от онлайн среща на ръководството на Продължаваме промяната, в който се коментираха изключително притеснителни факти за българската държавност. Първият, че ръководството на българските служби за сигурност е одобрено и ще бъде съгласувано с посолството пред посолствата. Второто обстоятелство е, че се коментираше създаването на временна комисия, която да тупка топката, образно казано, с имунитета на един народен представител, бивш премиер, със оглед той да не бъде снет. След този сигнал ние възраждане, народните представители възраждане на 49-то събрание, подадохме внесохме сигнал до главния прокурор, тогавашния главен прокурор, и очаквахме това нещо да бъде разследвано в пълна степен. За съжаление, и това, което не знаете, за съжаление, българската прокуратура, която се оказва, че подкрепя ДПС, тя всъщност е контролирана от ДПС, българската прокуратура не желая да разследва тези притеснителни факти за българската държавност. Защо не желая да ги разследва? На първо място получихме постановление за отказ от образуване от страна на Софийска градска прокуратура, прокурора Ивайло Петров. Ние го обжалвахме тогава пред апелативна прокуратура. Апелативна прокуратура също не счета за нужно да разследва нашия сигнал. Счета, че доспящата СГП издава един законосъобразен акт и също потвърди този отказ. Това е прокурор Биляна Дукова от Софийска апелативна прокуратура. Те може би разчитаха, че ще ни откажат по този начин да търсят справедливост, но държа да ви напомня, че именно по предложение на Възраждане вече потвърдителното постановление на апелативна прокуратура се обжава и пред съд и ние се възползваме от този нов ред, даден именно по предложение на нашата парламентарна група и обжалваме пред Софийски градски съд. Какво смятате да се случи? Софийски градски съд прие, че постановленията на апелативна и на градска прокуратура са незаконосъобразни и ги отмени. И върна преписката за доразследване. Нас не ни очуди, че прокуратурата, доминирана от ДПС, не желая да разследва техните слуги от ППДБ и издава незаконосъобразни актове. Някои прокурори, аз не искам да ги разбирам. За нас не беше изненада, че в продължение на една година не беше направено абсолютно нищо и не бяха извършени абсолютно никакви действия от страна на Софийска градска прокуратура по отдел специализиран по нашия сигнал. След като преписката беше върната за доразследване в началото на май месец тази година, ние очаквахме Софийска градска прокуратура да се опита да установи кои са лицата от този аудиозапис и да ги призове и да получим отговор на въпроса кои точно са тези лица, които и малките деца знаят кои са, когато слушат този запис, но кои точно са тези лица, изрекли твърденията, цитирам, че службите ДАНС, ръководителите на ДАНС, главният секретар на МВР, ДАР, НСО, ДАТО, мисля, че и военно, не знам дали ще го пипаме, на наши хора от ППДВ, които са одобрени от посолството, нямат нищо общо с ГЕРБ, да разберем на прокуратурата кои са били тези лица и това дали са български министри и български народни представители. И дали наистина има външна намеса на чужди държави в ръководството на българските служби за сигурност. За съжаление, ние получихме вчера едно постановление отново от същия прокурор Ивайло Петров, прокурор Софийска градска прокуратура, с което той отказва отново да образува досъдебно производство, като фрапантно това, че не са извършени абсолютно никакви действия в последващите разследването. Софийска градска прокуратура не желае да разбере кои са тези лица, какво точно са казали, обсъждали и с други теми, като например тогава смяната на главния прокурор. Ще ви напомня, че това беше преди сформирането на правителството заедно с ГЕРБ и с ДПС. И за пореден път имаме нежелание от страна на някои части от българската прокуратура да разследват твърдения за извършени деяния от страна на ръководството на ППДД. Ние, разбира се, ще обжаваме това прокурорско постановление отново пред апелативна прокуратура. Аз нямам съмнение, че тя ще го потвърди, така както го потвърди и преди с един незаконосъобразен наказан се последствия акт. И ние ще се възползваме отново правото си да
уважаваме бъдещия акт на прокуратурата на Софийска апелативна прокуратура, която работи в полза на ДПС, овладяна от ДПС. Ще обжаваме отново този акт в съда, но разбира се, ние ще имаме право вече по новия ред, по НПК, създадено и от Възраждане, да се запознаем с всички материали за преписката и разбира се, ние ще ви покажем нагледно какво не е направила нито Софийска градска прокуратура, нито Софийска апелативна прокуратура, за да установи има ли намеса на други държави в българските служби за сигурност и извършвали са лица, заемащи висши държавни длъжности, престъпления, с които да предотвратят снемането на мандат на някой народен представител. Считаме, че българската съдебна система работи добре. Вече имаме едно отменение, отменително определение на съда от 18 април. Ние ще се обърнем отново към българския съд и няма да спрем да търсим правата си до край, защото считаме, че всички тези деяния, които се извършват от българската прокуратура, управлявана от ДПС в момента и главният прокурор на ДПС, че техните действия и по-скоро бездействия по сигнали на народни представители следва да получат по-голямо както обществено внимание, така и медийно внимание. Искам да ви попитам, как ще коментирате наградата на Лудов Игнатова и присъствието на Кенет Местен заедно с Борислав Сарафов на брифинг в съдебната палата? Ами виждаме от аудиозаписа, който беше чут, че лица, които според мен поне са лица, вземащи висши държавни длъжности, министри и народни представители, съгласуват и използват одобрение на посолството, за което аз нямам съмнение, че това е американско посолство, на лица, които да вземат висши държавни длъжности. Нещо, което се случи и последствие. Говори се за главния секретар, виждате после бе сложен главен секретар, виждате какви скандали станаха. Аз нямам идея, може би защото я търсих и преди по твърдение за обвинения в някакви престъпления, но просто считам, че с такива теми се отклонява общественото внимание от наистина сериозни проблеми тук в България, които както са политически, така съжаление свързани с неработеща съдебна система, нещо, което е тема и на днешния брифинг. Веднага ви казвам, мотивът на прокурора от Софийска градска прокуратура, че не е необходимо да извърша каквито и да било следствие действия по извършване на проверка, той не ги извърши. И използва едни теоретични постановки да развива съображения какви са престъпленията от глава втора на наказателния кодекс, а от друга страна съображенията на Софийски градски съд, за да отмени две прокурорски постановления, градски направлено прокуратура, акта на съдебна четене, съображението са именно в обратен срок, че не са извършени абсолютно никакви действия. Проверката има бездействие от страна на Софийска градска прокуратура, забележете и на ДАНС, които за 6 месеца, знаете ли какво са направили? Установили са лицата, които са подавали сигнала, не са установили лицата от аудиозаписи и все още за Софийска градска прокуратура, четем от последното постановление от 24 юни, все още те са мъж 1, мъж 2 и мъж 3. Така че много ще повторя, ако на вас пуснем този аудиозапис, вие сте журналисти, които сте в парламента по цял ден, веднага ще може да индивидуализирате дори без специални знания и умения, без да харчите пари на български данъкоплатци за извършената съдебно-техническа експертиза, кои са лицата, които обсъждат смяната на ръководство на българските служби след одобрението им от чужди посолства. Какви бъде да се управлявате с тези хора, че знаете мандат, вика до курси и как го обяснявате? Вижте, не искаме да излучим правителство с третия мандат, който да говори на очакванията на обществото от българските граждани, които гласуваха протестно, които не желаят ГЕРБ и ДПС да ни управляват. Това искаме ние. Дали го искат другите парламентарни групи? Аз казвам, че има твърдение. Аз дори не знам кои са тези хора, защото дори прокурор от Софийска градска прокуратура ги нарича мъж 1, мъж 2, жена, мъж 3. Не знам дори това са тези лица. Това предстои да бъде установено, така че не мога да се говоря. Това е една много важна тема. Запознахте ли се с позицията на България в срещата на НАТО, която е засекретена? Знаете ли защо президента Румен Радев отказва да ни представя на срещата? Разбере се, българската прокуратура в случай и ДАНС, те са овладени от ДПС и не прокурори на ДПС. Защо? Ами трябва да питате ДПС, не трябва защо да питате го казвате, вие потвърдите господин. Да, аз го твърдя, защото работят в услуга на ДПС и не работят в интерес на законите и страната, защото самата ДПС не работи в интересите на българските граждани и за спазване на законите на страната. Как работи в услуга на ДПС? Ими ето виждате, имам постановление, мога да ви го... Мога да ви го дам на всички вас. Разберете, че Движението за права и свободи е партия, която е свързана с беззаконие, с купуване и продаване на гласове.
гласове и с нареждане на удобни фигури на висши държавни длъжности, за което се използва и техните, как да кажа, коалиционни партньори в миналото Народно събрание, за което ние твърдим, че е възможно да има доказателства. Вашия лидер, господин Костадинов, обаче провежда телефонни разговори.